like this. That's so nice for off-road. Up. Recording complete. Oh my god. So much snow. That's so beautiful view. Коза. Мястото да казвате, някъде в снега, ме. Подредба промените. Джо много лошо разфърляш, аз трябва да подредя. Те праше, че. Разфърлям. Start recording emergency video. Recording complete. Малко гора и после. Някъде той наследва после се върна. Мъжаваме сте. Като не слуша, го прибираме в турбата. Ще ходи да си играе без да пита. Трудно да не му е да не сте. Така да бъде учета. Като махнеш лошите, нищо не остава. Ало? Това ми е. Намерихме се. Точно там, където излетя, си е кацнал след последни издихания на батерията. Да. Направо ти казвам, струваше се да. Карахме тук за една гора, един сняг, ама много сняг. И го дигнахме малко по-нависоко. То предупреди няколко пъти, че почва да нагъва, защото е голямо височината. Обаче пък не е страх от клоници. И следващия момент каза, аз бях до тук. И тръгва, да. Нямаше нищо да го изкарахме от много хубава поляна, голяма, така широка. Обаче минава през гората, примерно 20-30 метра в гората. Още 20-30 метра, после се открива на места и нали, с функция да не следва го бяха пуснали. И вървяха нещата, но в един момент малко става еднообразие в гората. Нали срещаш сняг, само клони и така. Ама, да. Открихме го. Просто трябваше да реагирам нещо, да търся опция, защото имаше и малко батерия, да има нещо, което може да направим, пък да не го направим до фирмата. Всичко е точно. Още веднъж благодаря за съдействието и ако има нещо, пак ще се чуваме. Вързахме вече. Да, вече да вземем да се чуем друг път за повод да се срещнем, не само на този телефона да ремонтираме, на другия дрон, да намерим дрона. И това ще стане, прав си. Добре, благодаря още веднъж. Поздрави из къщи, живи и здрави. Мерси. Чао. Каза, че дръжте дистанционното включено, ако се загуби. И в момента, той вика, търси до момента, до който има батерия да се върне там, където е излетяло. То се прави сметка. И ако вика, види, че батерията пада повече, отколкото нали, ще му стигне да се върне от където е излетял, тръгва на там и се връща от мястото на излитане. Ако нещо не го свали, там ще е вика за силно. А вика, ако се свържат дистанционното с дрона по-рано, ще дойде до дистанционното. Благодаря да се свързваш, защото ще объркаме нещо.
че Само е по-умно, да. Искаш да спрем тук като равно да направим едно клипче. Те примерно да минава между дървчетата, да отида малко напред, да спра. Recording Да няма ли има complete. някой по... Start recording emergency Да не е video. равно място. Не Не за... са от някой лъпичка, не си. Няма те, лъпичката са с някакъв нещо. Един снегорин да няма тук да се не види работа, плащаме винетки, данъци снегорин няма. Голямо бъде, Материалата не са вижда. Recording complete. Start recording emergency video. Recording complete. Майстор. Start recording emergency video. Някой бърня. Шпят. Само сняг. Recording complete. Трябва да сме по-близки. А? Да, но как подарък ще дадеш? Къде е тя? Чакай, ти пък направо на големия подарък отиваш. Ая! Камера снима. Нива. Къде сме на хората, двата. Тук е равно много посилно. После в гората ще Не го вали наследва. мотора да почне. После ще наследва. Ще нали знаеш какво ще да следва после? Като навидят как ще да приберем жените, но напиха се и супер. Так ни преди да се напих го. Като не е пиян, много работи предет не са. Присъщи. Сувенири. Сега една пържолка.